Ще направим една формула. Здравейте, приятели! Днес е 23-та част от нашата поредица "Въпроси на децата" към Елиазар. Днес със своите въпроси ще ни гостуват Сияйна, Йордан, Изабела и Аделина. Но преди това да споделя нещо. Наскоро ти ми каза много така дълбока идея, че когато си станал дух, ти си имал право на избор. Да станеш ти водач на душите или да отстъпиш мястото на учителя и той със своя древен опит да помага и да ускорява пътя на душите. Ако може така да кажем, че ти избра да избледнееш, а учителя да засияе с душите. Това е винаги по-хубаво, защото моят опит си е от хиляди милиони години, но учителя от милиарди години. Няма как да се сравнява. Опита му е огромен, дълбините му. На едно място казва, че самия древен с част от сърцевината си. Абсолютно живее в него. И казва, кой може да обори, кой може да победи, кой може да спори, кой може да преодолее такова нещо. Както и да е. Това е в нови книги, които не сме ги издали още. Това е избора, да. А всеки посветен ли, когато стане дух, има право на този избор? То право има, ама вече дали ще иска. Но ти си... Лично е. Но ти си го избрал, да бъде той. Да. И исках да ти споделя, това е нещо от мен, че ти наистина го постигна и ни научи да обичаме учителя повече от всичко. За това, което си направил заедно с учителя. Поклон и сияеща благодарност от името на всички, които са причастни към това, което казвам. И продължаваме с Сияйна. Когато хората отиват във висшите светове, как общуват там? Само с формули и свещени думи? Издават ли някакъв звук? Така, учителя казва, общуването във висшите светове е душа с душа, топлина с топлина, Бог с Бог, дух с дух, Бог като мъдрост. Истинската обмяна е въобще и на какви ли не нива е скрито или явно Бог с Бог. Но това трябва да се заслужи, особено Бог с Бог. Това е божественото с божественото, но то се намира в любовта. Който избягва тази божествена обмяна, ще влезе в голямо зло. Дълбоката обмяна е Божие дело. Тя е дълбока връзка, дълбоко сприятеляване от далечното минало с Бога, с изначалното. Това е нещо от дълбинното минало и е продължение на по-финно ниво. Поздравите и усмивките на душите са свещени. Друга обмяна. Тази обмяна е определена за извисяване. Осъзнатата прегръдка дава, това е даване на любов, на мъдрост. В този свят това дава тази любов, тази прегръдка. Заради трудния път хората се прегръщат, идеята е един вид бъди облегчен. Има кой да те цени, има кой да те обича. А в другия свят това е обмяна на трептения, излъчвания. Прегръщането е проекция на любовта. Тя иска да те укрепи. Целувката е друга свещена идея. Тя е това, което дава. Тя е вътрешна духовна връзка между душите. Пак е вид помощ. Любовта е съвършена обмяна и това е истината, вечното благо. Без любов там е смъртта, а без обич там е ада. При любовта ставаш слуга. Тук служиш и чакате голяма работа. Истинската любов желае само доброто на другия и всички, които се обичат истински,
те дават Бог от себе си. И това е обмяната във висшите светове. И учителя казва, на този, който ти помага чисто, ще отговаряш с любов. Да. Много ме така впечатлява идеята, че за Бог всички са приети и всички са избрани. За тебе така ли? Всички без изключение, ама не само хората. И животните, които ще станат бели братя, растенията, защото всички атоми са живи и всички ще станат древно завръщане. Цялата природа. Интересно е, че Айнщайн е доказал научно, че съществува Бог, но е доказал нещо друго. Че целта на света и Вселената да станат Бог. Не е случайно. Чрез формула. Да, чрез формула е доказал. Там са доказани, има учени честни, които са толкова дълбоко са изпреварили религиозните, защото говорят за проникват дълбоко. Там за тайните на кислорода, на въглерода, доказва, че една частица, ако я няма, не може да има живот. Един атом отвътре, ако се оттегли, един електрон, частица, не може да има живот на Земята и във Вселената. Смятай, къде проникват някои, които са честни и Бог им разкрива съвсем друга наука, не е с общо приятата. Това е дзенската идея, че не можеш да пипнеш нищо, защото всичко е строго определено и на място. Да. Втория въпрос, Йордан. Как Бог е създал планетата? Бог създава нещата с изричане. И висшите сили, които са вътре вложени в изначално Словото, се задействат. Могат да изпълнят всичко. Бог, ако каже бъди, и край. За Бог да създаде е лесно. Казано е често в Библията. И рече Бог, или и рече Бог чрез пророка и с бъдна. Мохамед казва, Аллах казва бъди и то става. И в случая в Библията е кажи само реч. Той трябва да изрече, защото той е изначално. Ние се молим дълго, за да стигнем до това изначално слово, което той се произнася после. И кажи само реч, това е пречистеното изначално слово. Това е речта. Да. Третия въпрос на Изабелка. Защо се казва формули? Защо формулите се казват формули? Значи формулите са нещо строго формулирано, нещо, което не може да се променя. Строга мисъл форма, със специфична светлина и сияние. Формулите са същества от ефира. Най-силните формули обикновено са кратки, ясни и пълни със скрита сила. Думата Бог, например, или думата Учителю, това са слово, което е концентриран огън. А тази формула и концентрация е като Мелхиседек го казва мълниеносен войн, концентрираната мисъл, която чистата говори. И когато тази формула е изречена с цяло сърце, както се случи с ония брат ученик на учителя там, ако се сещаш, за случката с коня, той си говори в една стая. Да. Надалече някъде този брат влиза един дявол в главата на коня и тръгва към пропастта. Успял да каже само Учителю. Това е осъзнаване. Той вярва в защото идеята Учител е и Бог и Абсолюта заедно. И коня спира пред пропастта. В такива случаи формулата действа като могъщ войн. Това е формула като изстреляна ракета. Моя случай с бълците, нали, и други случаи, нали, просто той ги изпраща, той изпраща концентрация, той ги отстранява, ние се учим, ние не можем да правим действия и да, нали, влагаш любов, огън, доверие и това е твоя дял. Няма, просто към учители има само един подход. Тут моята идея е такава. Тотална вяра и доверие до последния миг. И после то се продължава. Няма друг подход към учителя. Защо е така, защо така е станало. Това са... А след това учителя как действа? След това твое тотално доверие и опора? Ти със ляво вече ти го осъзнаваш. Защото ако има най-малко раздвояване, злото не е победено. Може ли да кажем, че тогава всъщност при тази точка учителя задвижва скрития Бог в самия тебе?
Той може без да го задвижи да отстрани. Нали, може да го задвижи, може той да се задвижи. Той преценява, но въпросът е, че ти си вложил тоталното доверие и не мислиш после как ще стане нещото. А смирението, кога и къде му е мястото после? Ами, то всичко е свързано с смирението, се включва в искрена молитва. То се превръща в дълбок огън с пълно доверие. То така действа. Значи и учителя казва древните имена. Те са най-по-дълбоки врати на Бога. Но и ново име да споделиш, и съвременни имена на Бога да споделиш, ако си цял, като ги казваш, пак действа. Въпросът е дали си цял. Така, четвъртия въпрос. Аделинка, откъде се появиха Слънцето и Луната? Значи всичко се е появило от нищото, чрез изричане на изначалното слово, което е реална жива сила. Това изричане прави нещата да съществуват. Те ги има, но в смисъл Бог става видим. Има даже такива действия на някой човек, който може да направи Бог видим. Иначе те остават в невидимото. Изреченото става сътворено и видимо. Ако изреченото същество е дълбоко осъзнато, то живее видимо като родено, но то осъзнава своята нероденост. В невидимото сме неродени, а в видимото само слизаме, заради душите, които са забравили своята нероденост, своята дълбина. Ние преди всичко сме невидими същества. И когато сме видими, пак сме невидими. Слънцето се вижда, но невидими сили греят в него. Слънцето се поддържа от невидими сили. Ако те се оттеглят, ако тези същества се оттеглят, Слънцето ще угасне, защото то остава без поддръжка. Всичко създадено се крепи на невидимото. Слънцето ни казва, че и ние трябва да станем Слънце, и да кажем слънца, и да изпращаме лъчи на помощ от далечно разстояние. Това са лъчи на любовта. Слънцето ни показва, че чистата енергия е древния път. То е така. Да. Би ли казал нещо съвсем малко, ние разгледахме при разговора с Радо, което така ще можем да го пуснем малко по-нататък. За първото слово на всяка искра, с която тя създава своята съдба. Да. Това е дълга тема. Нещо съвсем кратко. Иначе думите са Айхама, Ахар. Но те са ги произнесли в древността. Първите думи са ги произнесли те, с които са тотално избрали. Те са имали свободата и тотално са избрали волята на Бога. Не са искали нищо свое. И те са станали много дълбинни същества. Докато те са произнесли тези древни думи, всички са ги имали в родени тези думи. Но някои са избрали друг път, всеки според себе си, и оттам нататък е тръгнала съдбата надолу. Но това за всички тези искри е било като въпрос на Бог към тях, като изненада. Абсолютно е излъчал върховно прасияние, взрив изначален. Той е другия взрив после идва по-късно, който създава Вселената, и тогава това е началото на времето. А това се случва без времето. И те безмълвно изричат с могъщо безмълвие. Защото тогава е нямало още слово. Обаче вътре в себе си имат всичко. И изричат древни думи. Може би той ги е казал някъде. Или пък те ги знаят, защото той вложено е всичко. Особено в искрата. И такива са станали старци, божества, велики учители. Други са тръгнали надолу да учат уроци. Някои с опит пак ще се върнат. Всякакви съдби, милиарди. Това е страхотно, което казваш. Да. Благодаря ти. През месец октомври ще ни гостуват със своите въпроси сами брат му Дани, Александър, Гери. И избрал съм един от въпросите, той е на Александър.
Елиазар тот ли е? Ти тот не си? Ще отговаряш ли? Не съм, ама ще им отговаря. Да, и той пита даже и дали си го виждал на живо. Бил съм с това, да. Да. Отговора на тези въпроси и други в следващия ни разговор. Благодаря на всички.